седмица той изпита първите 3 доброволци, които изявиха желание да се снимат с него в новата рубрика «Проблем». Вижте какво се случи. Начало! Какво ядете през лятото? През лятото обичам да хапвам супа от краставици по стара турбо рецепта. За целта са ни необходими следните продукти. Отваряте кофишка кисело млеко. Разбърквате го хубаво. И го изсипвате в една купа. След като е готово киселото мляко, за мъничките парченца идва време на хрупкавата краставичка. Нея нареждате на ситни парченца. Така, хрупкавата краставичка е готова. След това идва ред на мъничко една капка солечка, малко олио. Малко олио. Олиото не може да се отвори. Случват се такива работи. Стига толкова, не трябва да си преувеличава. Идва ред на малките подправчици. Стриваме подправките на ситни парченца, това е задължително. И накрая идва ред на чесънчето. Слагаме щипчица сол. Накрая трапезната водичка. Разбърквате обилно. И сега да пробваме какво сме сътворили. Липсва малко сол. След като не ми се получи таратора, сега смятам да пребия всички продукти. Умри от сол. Няма да дишаш. Няма да дишаш. Следващия път ме пити дали ще поем таратор. Кой ви е любимия филм? Да се завръща. Пичове, тук нека да имах една съученичка, дали още е жива, искам да я видим. Примерно, имаше едно, ветрове гонят ме през нощните клади. Да видим какво пишат вестниците в днешната преса. Секретарка съди шефа си. Искал да спи с нея.